Това е лента кристал за ветроопорни завеси, дето се слага за заведенията да не излиза топлото и студеното от климатика. Широчина 20 см, дебелина на материала 2000 микрона. 2000 микрона, това са 2 мм и надписа къде е. На ролки по 50 метра. Значи, продаваме материала, продаваме специални шини и планки. Е така се прави. Реже се едно парче лента, примерно дълго 2 метра и му се слага тая метална шина. Тя се фаща с 3 болчета. 1, 2, 3 болчета. Ние ги даваме тия болчета. И е елементарно. Ето шината е 1 метър, на една шина се слагат 6 парчета. Като застъпва през едно парче да ни влизат мухи, да ни влиза студено, вятър, нищо да не влиза. Ето. Така. Работи се, ама супер елементарно, като за малоумници. Ето. Закачате го, чакайте се клати. Къде се фана? Чакай. Остана, защо не влиза? Ето, закача се и последното. И това представлява 1, 2, 3, 4, 5, 6 ленти кристал се слагат на вратата и колкото и да я клатите, държи здраво. Значи материала е 2000 микрона дебел, направен е толкова дебел, за да може да тежи надолу, да стои изпънато и ако се слага на някакви индустриални помещения, на хладилни витрини, на халета, направо така може да минаваш с мотокара, без да го скъсаш. Това е за хладилни витрини, халета, за врати. Това представлява. Виж го. Слагате го и работите. Шина 1 метър с 6 планки с застъпване. От неръждаемо желязо са, вижте го. Няма и да ръждяса. Това е, на който му трябва да се обажда. Имаме големи количества на ролки по 50 метра са, но режем и по размер. Освен този кристал имаме всякакъв вид друг кристали, гледайте. С различни широчини. 1,37 м, 2 метра, 2,20 м, 2,40 м. Количества колкото искате. Режем всякакви парчета. Айде, чакаме да се обадите. Заповядайте.